Стихосбирката Адиктит на Петър Чухов бе отличена от общо 103 изпратени книги от 82 автори, участвали в последното издание на конкурса. Носителят на отличието получи грамота и плакет, статуетка Ангелско перо, изработена от Валерий Желязков. Паричното изражение на наградата е левовата равностойност на 1500 евро. Тези награди, които са на имената на изтъкнати наши творци, те трябва всъщност да са повод ние да се замислим отново за тяхното творчество, да ги пазим в паметта си. Тоест всички тези награди държат тези творци живи. Това е всъщност смисъла. Не е важно кой е носител на тази награда. Важното е наградата да има и да продължава да се връчва, за да бъде все още живо творчеството на съответния автор, в случая на Иван Пейчев. Наложи се изборът на носител на наградата на Иван Пейчев да се направи два пъти заради несъгласие от страна на Съюза на българските писатели с първата процедура, когато отново бе избран Петър Чухов. При повторното гласуване кандидатурата му бе подкрепена от 5 от 9 членове на журито. Изборът обаче създаде напрежение между представителите на Съюза на българските писатели и останалите членове на журито. И аз мисля, че това е награда, която ще остане в историята на българската литература. Не толкова с древните и скандални войни между различни представители на творците от съвременна България, колкото с това, че тя даде знак, че българската литература е един жив организъм, който се развива. Този организъм не може да продължава да живее в едни и същи физически и творчески измерения. Националната награда за лирика Иван Пейчев е учредена през 2004 година от Съюза на българските писатели и община Шумен. Тя се връчва веднъж на 2 години на рождения ден на Иван Пейчев.